почва да гори, собадят на 112 и след 20 минути ми пристигат пожарните. А вече гореше, заведението беше готово и започна да гори сградата. Няма логика, защото там няма нито контакти, нито нищо. Между самата сграда и заведението има празно пространство с хартии и бокуци. Аз когато се обърнах, гореше това пространство цялото отзад. И аз влезнах в заведението и когато отворих вратата, има едно блъсна огъня и някой ме изкара, не помна. Но между самото заведение и пространството гореше. Спасибо.